момента комплекса Марица Изток дава 10 000 работни места преки и още 100 000 непреки. Комплекса произвежда 40% от енергията и при неговото затваряне те няма с какво да бъдат компенсирани. Тук работят енергетици. Тук са обучавани енергетици и този район е правен за енергетика. Той не е правен за IT инфраструктура, не е правен за гледане на биоли, не е правен за гледане на гъби. Първите, които ще си тръгнат, са младите хора. Решението е само едно. Затова няма да дадем Марица Изток да бъде затворен. Това е днес нашия ангажимент към вас. Ще го изпълним.